Fo. Litva, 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 Litva! Flizej, brzo! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Дорс. Изпълнихте задачата и предният епизод събра над 6000 лайка. Затова получавате този възможно най-скоро, макар и малко да се забавихме. Разбира се, ако желаете следващият епизод също да бъде качен възможно най-скоро, отивайте и пръскайте тежко лайк бутона. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За момента сме 498 300. Колко ще сме до края на деня след този епизод? Ще ви го напиша утре като коментар, така че може да се върнете и да проверите. Освен това, днес ще бъда наживо в стрим канала, линк към който ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Чува се, да си купя ли фенер? Брат, било пикове, защото мога да умра аз. Добре, само локти да взимам. Защото ако не помниш, предния път се притесних и баш накрая умрях от чудовището, като бях в гардероба. Да, знам. И тръгна да се оправдаваш с това, че много бързо ти идвало. Ама Иван, сега ще ти кажа едно нещо, което е абсолютен факт. Иван го привличаше към мен. Защото седеше на едно изключително малумно място и той винаги го виждаше. Иван се скриваше наобратно и той обръщаше посоката и идваше към мен, когато се опитвах да мина, за да взема... Добре, айде, айде, отваряй! Заплавай, с ключа отвори, нали? Да, разбира се. Не е като мене! Мерси за златото. Ах ти! За мен, за мен! Добре. Айде ме сега напред. Аз отвам този шкаф и за другия. Тука нямаше нищо! О, диамантите са за мен! Празно! Празно! Всичко е ужас! Празно, Василе. Стига новин. Аз имам 145. Мале! Успях да не... да обърна камерата преди другия. Видях ти бавната реакция, by the way! Ама аз въобще не осъзнах, че може да има чудовище толкова рано. Не ми имам! Ако не помниш, предните пъти до 10-та стана нямаше нищо никога. Мхм! Няма, играта че вече ни мрази. Злато ли намери? Не. Мисля, че е злато, ама беше... Лист хартия! А, моля? Брат, давай напред! А? Така! Любимото! Моля? Айде слизам в мазята! На 11-та стая мазя! Тя май са... Е, пред тебе дясно! Знам, защо слизаш за мене? С мене, не. Да знаеш, че ръчката е само моя запипан. Не знам, но ти колко пари имаш? 145. Добре, ти имаш някакви пари, аз имам 25. Дай, как ти остана ти дал става сам да си я провериш. Локпиковете ги имаме, трябва един от нас да има 250. Аз ще гледам, ще ги събера със сигурност 250. Въпросът е да намеря преди това. При мен е спорно. А, кендал аз го взимам. Взимай, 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 взимай. Най-ОП нещото в... The Rooms. Без свещ не е възможно да минеш Rooms. Да... А, чакай! Ми... Не бе, чай, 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 идваме, върни се! Да, да, върна се. Ехо? Чакай, сега ще дойде. Ето го маняка. Много бавно ще дължи. С 2 часа закъснение, минава я тази. Разбира се. Нищо не виждам. Охо, тук ще има лут, добре, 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 добре. А на коя стигнахме, чакай, чакай! 15-та. Добре, добре тази почваме да ги бъдем. Мале, чук нещо! Вой, това ми изкара къла. Ай, най празната стая, която съм виждал някога. Как бе, има неща? Пари, нищо нямаш. Поне аз не видях нищо. Да. Изчакай, ма! 16... О, злато. Сивам 55. Давай ги тикам 200, че... Аз имам 200. Освен кюлчета... Друго няма да ми помогне. Моля? Имам 265. Какво се чува за бога? Коя стая беше? Не знам, Василе, не виждам. 18! А къде си? Напред съм, чакай, ти къде си? Ти къде си? Аха! Чакай. Наляво! Насам! Чакай, че лутвам. Добре, добре, чакам. То беше отворено. Така. Коя стая сме? В офиса. Ключове намерих? Да, един така. Ключно трябва. Мале, става много трайхард работата. Найста. Е, га ти трайхарда, браво, Василе, много сме добри. Тъп. Невероятен трайхард. Чакай! Ох! Дъжда ме стресна. Почват шумовете. А! Моля!
пак ти празната стая. Че е най-доброто нещо, което Roblox са прави на скоро. Не са го направили Roblox, те. Не, някой е направил в Roblox. Да. Имаше преди една на Затоши, тя беше брутална. Тук няма пари напред. Кой каза? Тук няма очи да знаеш. Лутвай си на спокойствие. Аз бе научих играта, толкова пъти я играхме спокойно. Абе, откъде да те знам, всеки път измисляш нещо ново. Знаеш, че единството, което мога да измисля, е нормалното ми оправдание за това, че не мога мина 50-та. О, да. А, гардероб, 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 гардероб. Бързо, бързо на... Чакай. Ще го кажи, погледна в очите. Идва, влизай! Изрод малък. Тъмотевично бърз. Чакай. Добре, няма нищо, мале, тъмно. Това е някаква нова виж. Някой ново коридорче. А, не, виждал съм го. А, не, просто е тъмно. Струваше ми се, че няма завой. Както и да е. Има, има, има. Аре бе. Ох, напред. Скарах си акъла. Заради Roblox намразих тъмнината, разбираш ли? Фасмофобия е по-малко страшна. Мизерик, видях ги, видях. Тук съм съгласен в The Rooms. Като влезем в The Rooms е много по-страшно, колкото фасмофобия. А, е много по-патрат. 29. А, очица вече. Фенер! Да, като излезнат картините с очите, винаги са очите. И после, ето ги. А, не, това, това не е очко. Това не е очко. А, не, това не е очко. Няма очи, не го иде. А, тук ще утваме ли? Еми, трябва, ключни трябва. Чакай! Ах ти! Бърза пипкава работа! О, батерия, чакай, пипкава. Трябва ми батерията! А така, заредих фенера. Отключвам! Дай ми аз да включа, за да не си объркаш лопиковете. Няма! Колко пари имаш? 320. А, добре, имаш, имаш. Да съм спокоен, че аз съм за 125. И ми е лошо! Много беден лут! Ако аз си GG, няма да купиш нищо. Нали? Там ти всичко да взимаш ти. Айде! Ева тука, приятел! Ето Максим излиза от недрата на земята. О, това ми е любимото! То вече ми става скучен, брат, всеки път да бягам. Нали? Напред! А, изи! То първата част е най-лесна. Дясно! Мале, много е шумно. Добавно по-трудно е да минеш по край огъня бързо, колкото да не се измъкнеш. А, учи, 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 нагерай, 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 нагерай! Погледна ги, бре, погледна. Нали не умря? А, добре, жив си. Е, не. Погледнах! Монстър е, ще умреш и ще те пребия. Искам с тебе да те видя, мисля, че са се махнали, защото сме ги минали. На колко хелт си? Брат, билепе ги мин. 60. А, добре, добре, имаш, имаш, имаш. Гардероб, гардероб, гардероб! Бързо, зеления е! Излез! Аз съм. Стой! Че? Идва, влез! Излез! Знам. Вътре! Айде бе, три пъти ще го правиш това. Вънка! Още един път може да мине. Стой! Знам. Аз ще лутна през това време. Абе, стой близо бе! Бе, близо съм. Няма го. А беше. На къде? Напред, добре. Ух! А, пак мигна. Гардероб, гардероб, гардероб! Гледай го. Чего кафе. Ехо? Гледам го. А, какво беше това дишане? Май няма аз... да дойде. Ни май, май. Само аз си чух дишането. Да, аз го чух. Ужас. Айде, айде напред. 44. Моля? На моя екран вратата не се отвори. Гардероб, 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 гардероб. Идва, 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 чум го. Влизай. Някъде е псът. Псът ми, псът ми, псът ми. Излизай и го търси. Някъде да го намеря тока, ми псът, кажа. На главата не. Мамка му. Къде е вратата? Насам! Давай, че трябва да слизаме в мазято. Аз използвам фенера вече, защото...
Аз трябва да го намеря топ с къщия. Ето, намери ключката, стой, дърпам я. Давай, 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 давай. И чакай ме, не бързай! Не бързам, спокойно, аз оглеждам в момента да го видя то. Гарния. Така, гасиме фенера. Батерия ми трябва. 48, тука няма да има нищо, не бой се. Знам. Мале! Колко малко пари остави ми аз да взимам пари. Да не стане някакъв фал. Нали, това ти казах, че правя, аз не лутвам както виждаш. Я брат, да видим. Не мисля, не искам да го играя това нещо. Не може да е различно. Охо! Охо! 210! А, батерия, идеално, заради фенера, стой. Има ли лепенки? Тук долу, не, аз затова внимавам да не взема, но аз съм на фул хелт. Хайде давай, нали знаеш тактиката каква не? Да, взем хартията. Ти стоиш долу, да, да. И ти си за лявата част, тука наляво, аз съм надясно и горе. Хайде, моите, чакай. Защо фенера ми светеше? Книжки. Намерих за осветяване. Моля, не ги виждам. Това е една книга, бе, брат. Остана. Чакай малко, че... Аба, аз ля... Аха! Чай, че имам... Имам толкова неща, че... Да, тука няма... Книга. Браво, е, монстра, ти откри повече книги от мен за... Да, виж, че съм добър. Браво, а ти сега се качиш горе, ще ми минеш без проблем. Ето, горе са май повечето. Сега ще ми... Оп, още една. Още една. Тука май няма повече. Добре, качвам се нагоре. Само че той идва насам. Май стат тръгва нагоре. Да, чувам го. Като се качи горе, отивам за книгата. За тефтерия. Ех, изненада ме! Чебурашка! О, давай. Гледам те вас, е. Чакай, че лази към мен. Пак, изруда гадър. Лазунчо! Аааа! Добре, качвам се нагоре. Мале, мина много близо до мен. Това е буквално до мен. Така, тук има доста снеги. Не, гардероби сме. Може ли този малко да се активизира и да тръгва нагоре? Да, ето го дойде. Влизам. Не, не се качва, той не се качва горе. Не е ли нагоре? Не, не е нагоре. Той не се качва. Влизам. Ти можеш да утнеш цялото горе докато. Стой! Защото ако се покажа зад него преди стълбите, мога да го накарам да не слиза. Да не се качи. Мога да го прекъсвам всеки път. Стоп! Стой мирен. Колко книги имаме? Всичките ли са? Май да! 8 ли са? Е бъгна! 4... 8 са, 8 са! Не е бъгнал, не е бъгнал. Идва към мене. Добре, взимайте втера! И записвам. Те са му променили патинга, той не се качва. Качва се. Да си го видява, се качва. Да, качи се веднъж. Взели го. Да, ма идва за мен, стой. Мали, има доста нули. Няма високи числа, така че бързо ще го напиша. Последно, усещи ли ме къде съм, като взема бележката в ръка? Да, като извариш в ръката, по-лесно такова. Ако за... не мърда ми съм се скрил. Няма значение. Ти не, няма как да си го скил в ръката и да си в гардероб. Давай, айде! Виж къде се го, две. Шестоъгълник. Чакай. Ромб. Да. Квадрат. Ромб, обърнат квадрат. Да, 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 да. Квадрат. Кръг. Петоъгълник. Кръг, петоъгълник. Добре, готов съм. Изчакай ме. Той идва май насам. Да, ще го изчакам да слезе и се кача. Да. Ако ми тръгне, бъди готов, ако тръгне да ми диша на вратата. Да. Не, долу е още, долу е. Тръгна на най-дясното. Видя го, идвам, тичи. Пускай кола. Пускам. Дано не си объркал. 6, 1, 0, 5, 2. Айде, до. Easy peasy, lemon squeezy. Аз ти казах, че не е труден тос. Да, защото ти го направиш всичко. Ти трябва да го купиш. Можем кръст, можем ключ. Аз ще... Не. Нямам. Нямам пари, човек. Ще взема запалка. Но брат, оня червения ще ни е много полезно, ако го хванем. Кръст. Или да си държиш кръст, докато оня дете не трябва да... Ами ако не работи в другата игра? О, вариант е също това.
Какво правим? Да купа запалка освен. Какво ти е запалка, като че влизаме в това, там не ти трябва запалка. Добре, добре, айде. Чай, фенер. Насам, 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 давай напред направо. Тук има много лут. Може да се върнем, ако съберем достатъчно пари. Аз не съм купил нищо. Остави ми да взимам парите. Остави да лутна всичко, стой. Добре, оставам ти. Аз ще се разбавя. 225. Ето тук мисля, че има много шкафчета. Да, има шкафчета много. Той на коя става беше? На 61. Чакай малко, what the... Мане... Ключ ли трябва между другото? Ама аз ще го намеря сега. Добре, аз отида да търся ключа. Той ще светне, той ще светне. Батерия, супер. А ти си минал тук вече. 250, готово, мога да се върна за кръста. Връщай се, аз почвам да лутам тогава. Че чух по принцип от тази врата да се издават звуци, обаче не съм сигурен. А всъщност, ние минахме през... Абе, дали у нас не беше всъщност правилната? Стой малко. Ева тук, тя в страни стават. Не в страни, там ли е 55? Страни 55-та. Чакай, сигурен ли си? Там чух чудовище, човек. Къде си ти? Ти къде си? Чакай, аз ще отворя. Ама, ние минахме през... Чакай. 51-а, 52-та... Ох, мале, лошо ми е. А! Идва. Добре, има такива. Чай да го е по-е. Е... А защо за Бога чух от тука чудовище? Е, защото ръмжи за да те стресне. Точно за... Тако да ме обърка. Нещата да те обърка. Ох... Е, то пари вече не ни трябва, освен да излезем с повече. Аз искам точно това. Аз съм точно с нула. Чакай, стой близо до гардероб. Той не ми го спука. Свърши ми запалката, вас трябва ми свечи свенер. Чакай. Коя стая сме? 60-та. Ай, давай, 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 давай напред, че... А, добре, тук няма нужда. Или пък май имаме нужда. Ей, тук е тайното. Идва. Моля. Чакай. Намираш шкаф. Стой. Това май заради тайната врата. А, да. Ама нямаме... А, имаме всичко всъщност. Не сме отворили, чакай, върни се! Трябва да дръпнем ръчката. Да, стой само да погледна тук дали... Да, трябва да... Там е, там е. Мога да е различно, никога не знаеш. Може би, само че... Ръчката е... Аха, тук аз тръгвам надясно. Вас аз нямам никакъв енер, не мога да хода сам, така че... Добре, изчакаме. Ето, намерих я! Не, не съм я. Ще те убия. Айде, ще търса сам. Ето бе, помагам. Айде, мога да те дадам шахтата. Ето я. Добре, браво, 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 давай, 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 бързо назад да пестиме фенера. Ти ако искаш го избясвай направо. Добре, раз, два, три, гасим. Айде! Ето хора, успяхме да изпълним вашето желание! Изчакай, Васе, стой! Така! Най-после! След толкова много чакане! Искам аз да отворя лопитчетата! А, добре, айде! Ела тук! Врата, гадна! Штрак! Штрак! Ти си монстре! Хоу, да! Айде, влизаме! Оттегляме! Ако ни удари тук, то, който не мърда, защото съм на 60%, той бие 90%. Да. Поне имаме доста айтеми. Кръста ми се прехвърли. Така. Ау. Ще го взема ли тос? Аз нямам пари. Бедна работа, давай. Нямам, брат. С нула съм. Батерии. Къде бе? Взимам ги за мене. Ама ти имаш и фенер. Нямам предмет, който изисква батерии. Еми, аз мога да си го взема, айде. О, пари, пари. И пак ми ги взима, брат. Е, ти взе другите. Айде, топа, това. Така. А, мизерник. Газ. Да видиш какво е. Звукът ти е на макс, нали?
Окей ми е звука. Ама ако ме убият Торет, не трябва да мърдам за него, няма какво да направя. Чудовище чум! Не е чудовище още, рано. А какво беше тогава това? Той! Ах ти мизерник! Като ще умирам, ще се върна по ритмите си. До 1000 имаме време! Въпреки, че на мен изобщо не ми се вярва да стигнам до там. Аз мисля, че в такава игра е най-добре да седнем и да размишляваме за живота. Аз мисля, че трябва да си оправя тъмнината, защото не се вижда абсолютно нищо нататък. Ай сега... Не чуеш, към аз... Докато стигнем до поне Асто, да те разпитам за бъдещето ти. Кога желаеш да имаш деца, господин монстъре? Катле, какви си глупости да питаш, когато още не съм готов със сигурност. Точният момент, преди да умрем. What? Защо не? Трябва да им се нарадва човек поне. Не де, говори ти за това сега. В играта не наистина да умрем, бе. Тъм, кога мислиш, че ще имаш деца? Малки монстърчета. Като да форестия бебетата, дето къват. Между 30 и 35 да имам деца. Мали! Много бе, дай да ги правим по едно и също време да са приятели. Че кво? Ще ги правим наследници ютубъри. Еми много ясно. Ще го направим инфлуенсър преди да е пораснало. Не, бавам се, ще видя какво ще стане. Не съм планирал такива неща. Моето да прави каквото си иска, но ако не съм съгласен с това... И го остави на улицата и му каже, оправи се! Чакай, батерия намерих, пак не ми дава. Айде, отвори вратата. Стане бързи. Брат, защо не мога да ползвам този фенер като хората? Е, чакай, то не си мисля, но ето ти батерия. Мога да отблъсне някое чудовище. Бе, той аз тая си мисля, ама по-добре да не проме. Имам кръст! В много много крайни случаи. Добре. На много тъмното ще пробвам да отблъсна червеното. А, кафенце. А, между другото видях супер много батерии, а когато го правихме с тебе не видях нито една батерия. Ама сега има по-малко пари от преди. Ей, това е така, ама за какво са ни пари като ще умрем? Защото като умрем, ще сме богати. А, вау! Охо! Тия ги още настъпих батерии, брат, гледай го какво е пълно с батерии. Еми... Да си бях взел фенерче и аз. Гледай пак батерия! Всяка стая, всяка втора стая, брат, батерия. Шанс! Нали знаеш, бъди малко по-тих, че чудовището не се чува само. А около А60 започва да се появява това, което идва отзад червеното. Не искам да ми казваш кога ще дойде, защото не съм готов. Нали? Вече трябва да си готов обаче. Трябва да смяя да съм готов по-обра всичко, бе! Мале, две батери! What? Казах ти, брат, тук е... Трябва да добавя от инвентар обаче, за да мога ги складираме. Намерих и стотинк. Ох, боже. Ти обра всичко, трябва да взема ясно нещо. Още една батерия, брат ми. Предлагам ти да спреш депо и толкова бързо. Е, зад мен си буквално. А, вземи ги! За това исках да спреш. Е, има една стотинка, мисля да се върна за нея, ама ти ще опориш тази и още дойдеш и ми сгърви. Започва да се стъмва. Това не ми харесва. Вечерява се, Василе. Ей, стига! Айде! Колко пари имаш? Колко пари имаш? 420. Чакай, тихо! Стой! Не го чувам. Добре. Защото се отвориха врати. Да, се отвори. 420, вика. Крадеца на стотинки. Да. А, карта, виж, тя карта може да я вземем. Може ли? Да. Моля. Е, банкът, ти иска да взема парите ти. Мизерник! Давай ги всичките за мен. Няма никакви. Как ме изтроли? Дай пари. Бъди готов да спираш, защото сме на половината. Ако нямаш кап, знам, че е безопасно. Абе... То може да е тръгнал отпреди това, това е най-лошото. Така. Не! А, нещо се чу. Върни се. Не, давай напред! Чакай, изчакай. Ти ли ходиш? Да. Айде, давай. Оле, майко. Чувам нещо. Яс! Идва! Шкаф! Дяво, върни се! Не върне! Идва, върни се в шкафа! Мосе!
Ама на мен ми излезе туалет, не трябваше да мърдам и не може да вляза в шкафа, брат. И си към ами... направиха карта капан. Единия ме държи да не мърдам, другия идва за мене. Познай, аз съм на едно кръв. Какво направи ти? Еми влязох в шкафа! И? Еми това явно се брои за движение. То си е движение. Чаеше. Ама той на теб ти излезе туалет, не трябва да мърдаш. Да, е, той на всички излиза. Мисля, че индивидуално за всеки. А, така, дръж го този кръст. Фани червения, според мен. Много гадно излезе. Червения е десен. Трябва да хванеш то, дето идва от обратната страна. Да, ма не знам дали работи, защото ми пише, че е по-лек от обикновеното. Ох, пари, пари. Ако не, друго... не мисля, че означава... Брат, искам да може да трейдвам. Искам сега да си рискувам живота да го хвана с кръст. Нали? Ма със сигурност работи. Просто това по някакъв друг начин ще стават нещата. Добре, вземай това злато, ама така ще мога да изпревари и ще взема всичко аз. Тос пък. Много гадно се спаунаха и двамата. Толкова много стай без чудовище и изведнъж боц и двамата. Предния път като играхме, абсолютно също ми ставаше като бях сам. Тя двамата много добре работят заедно. Нали? А, стой до шкаф. Върни се! Е, аз съм се върнал! Няма, няма, това не беше чудовище. Не, не беше чудовището. А, онова, което излиза на екрана, по принцип е на рандъм, така че... Ние сме спаунали онзи в предната стая... И в следващата се е спаунал другия. Фо! Идва! Идва, идва, идва! Влизай! Бързо! Аз потом си не мога ми кажа, че не чуваш нещо, ама аз не знаеш, че е чудовището. Мале, тос червения гадория мръсна. Някой път като взявам злато съм сигурен, че ще умра заради туалет, не трябва да мърдам. Нали? И аз така мисля. Златен стандарт монстър. След малко ще трябва почва да използвам, обаче... Кендала. Тя е безкрайна, бе, Василе. Може да държиш през цялото време. И на нея ми пише, че е по-лека от обикновеното. А да не означава, че кръстът е безкрай. Е, това ще е бактичията по принцип. Преси си за това да го мина толкова лесно хората. Не вярвам. Трябва да пробваме, мамка му. Следващия път му сте да се върнете за реку. Влез, ляво, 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 ляво! Този път го чух далеч. Така. Со! Фу! Брат, не се мърдах! Не мърдах аз! Не! Стига де! Гадна, нагла, тъпа, гнусна игра да ти изсъхне в името. Гадория такава. До къде стигнахме? Почти до стотната. 96-та. Не, на 90... Да, 95-та сме умряли. Нищо другия път повече. До 500-ната. Ама трябва да сме много трайхард. Мале, мале, накрая наистина се пропнахме. Ето, обещах ви и влязохме в The Rooms. За жалост обаче не успяхме да излезем живи от там. Все пак има 1000 стаи, няма да бъде никак лесно. Ако желаете следващият епизод да го гледате възможно най-скоро, както ви казах в началото, преследете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!